Цветомила Найденова и Емил Христаков построяват къща за селски туризъм в село Горна Малина със средства, осигурени чрез защитен проект по мярка 312 на Програмата за развитието на селските райони 2007-2013 година. Къщата е с капацитет за настаняване на 21 души. Посетителите могат да се насладят на уютен двор с красива градина, джакузи, сауна и барбекю. Цветомила и Емил споделят, че спортният им хъс за победа им е помогнал да осъществят проекта успешно и че крайният резултат си е струвал положените усилия. Как разбрахте за Програмата за развитие на селските райони и възможностите, които тя предлага на вашия бизнес? Разбрах я чрез мои приятели, консултанти в сферата по този начин. По-конкретно, те ви казаха или вие се поинтересувахте? По-скоро стана случайно. Не съм се интересувала. Имам такъв бизнес, който е свързан с консултанти, които правят проекти по тези програми. И така от дума на дума ми разказах какво правят и аз казах, имам едно прекрасно място на 20 км от София, мога ли да построя нещо там? И те казаха да, стига да влизате в условията, т.е. да сте в селските райони, които са по програмата и съответно да отговаряте на някои от критериите на тези програми, възраст, собствен парцел, място, което да може да се построят къщите, тъй като фонда не отпуска за закупуване на земя за строеж на къщи за селски туризъм. Трябва да имаш собствен парцел или закупен, няма значение. Трябва да си, за да успееш да вземеш максималния брой точки, трябва да си жена, да си до 40 години, да влизаш в ареатите на селските райони и всичко останало е просто въпрос на изготвяне на бизнес план, как ще го структурираш, какви атракциони ще сложиш. Всичкото това носи точки, които биха могли да ти помогнат да бъде по-лесно одобрен проекта и да подпишеш такъв договор. Как ви хрумна идеята за построяването на тези къщи за селски туризъм? Това е моята мечта от малка. Идеята се породи така емоционално, бих казала. След като разбрах за тези програми, разбрах, че това е единствената възможност, тъй като не разполагам с необходимите средства за построяване на такива къщи, да осъществя мечтата си. Какво точно представлява вашия проект, който реализирахте по Програмата за развитие на селските райони? Представлява 3 къщи, които са еднакви. Комплекс от 3 къщи с хол, трапезария и 2 спални с 2 бани и туалетни. Общо 9 стаи, които могат да се ползват от семейства или пък от групи хора, които могат да си правят тимбилдинги или всякакви мероприятия, рождени дни, всякакви празници. Проектът включваше ли други прилежащи площи или... Проектът не включваше други прилежащи площи, единствено градината малко по-нагоре, където има изградено джакузи и то влиза единствено в проекта. Тук площта е малко по-голяма, тъй като са 2 парцела, които усвоихме и направихме по-голяма градина, за да може гостите да се чувстват удобно, да има къде да играят. Лятна кухня, която съществуваше като стара къща, която може да се ползва от клиентите за барбекю, т.е. да си готвят сами. Използвахте ли консултанти при подготовката на документите за проекта или разчитахте на собствени сили? В моя случай не съм ползвала, просто изчетах всичко, което съществуваше в интернет и по тази програма. Написахме си сами проекта. Написахме го така, както си го представяхме. И тъй като аз съм икономист по образование, си направих сама бизнес плана. Единствено съм се консултирала за възможностите за отпускане на кредити от банка, като съм обиколила много банки, за да установя коя от тях има сключени договори с фонда, за да могат да отпуснат необходимите ми средства за изграждане на тези къщи. Привлекохте ли повече туристи след осъществяването на този проект?
Бих казала, че в началото още даже не бяхме отворили и клиентите се изсипваха пред нашата врата. Във връзка с изпълнението на проекта, разкриха ли се нови работни места? Дали постоянни или временни такива? Не, бизнесът е ограничен, т.е. осъществяваме си го единствено и семейството, тъй като финансите, парите, които изкарват тези къщи, не позволяват да се отварят работни места. Т.е. бизнесът е семеен. Срещнахте ли предизвикателства във връзка с осъществяването на този проект? Доста е трудно да намериш средства, с които ако не разполагаш с тях, да финансираш такъв проект, тъй като вече казах, банките имат сключени договори с фонда, но не отпускат на 100% това, което фонда ти дава. Те отпускат до 80% от стойността на 70%, които дават фонда, което означава, че за твоя сметка остават 30% плюс тези 20% плюс ДДС. Значи едни 70% от сумата, която искате да вложите в проекта, трябва да я имате като налична. На каква стойност е вашият проект? 320 хиляди лева без ДДС. 380 с ДДС. Вие в какъв срок успяхте да осъществите проекта от подписването на договора вече до крайния резултат? 2009 година започнахме проекта. Програмата се отвори 2011. Ние в 2012 март месец започнахме да строим. Построихме го, срока го спазихме. Ноември 2013 го приключихме за година и малко. Какво бихте посъветвали хората, които тепърва за първи път ще кандидатстват по програмата за развитие на селските райони? За какво да се подготвят, за какво да внимават? Би ги посъветвала преди да дадат пари на консултантите за проекта, тъй като те се заплащат предварително, за да ти изготвят проекта консултантите. Първо да устойностят това, което искат да построят, да се запознаят с условията на банките и след като преценят дали могат да се справят с финансите, тогава да правят всичко останало. Т.е. да платят на консултанти, да им направят проекта, бизнес плана, да си подадат всички документи, които са им необходими по общините за изваждане на скици, проекти и така нататък, защото процедурата е доста дълга и отнема повече от 2 години. При попълването на документите за какво да внимават, за да няма после нанасяне на корекции? Ако обзавеждат къщите за селски туризъм, трябва да внимават с офертите, които получават от фирмите, т.е. да избират такива електроуреди или каквото и да обзавеждат, трябва да бъде със срок на валидност на офертата не по-малко от 1 година. А това трудно се постига. Също така трябва да внимават с офертите на строителите, тъй като и те играят в цените. При пазара, който съществува, цените най-малкото на горивото или на тока. Европейските средства ли са начинът селските райони в България да се развият, да се съживи икономиката в тях? За съжаление, друг проект не съществува. Т.е. България няма собствени средства, които да отпуска на селските райони, за да се развиват. Това е единствения начин. Хората около вас как оцениха направеното? Хората около мен, ако са приятели, ми се радваха. Ако са чужди хора, дайте и ние не може ли да го направим. Крайният резултат струваше ли си? За мен си струваше, сбъдната една мечта. Всеки ден, който сме положили, за да изглеждат къщите така и градината да изглежда в този вид, направила съм го за нашите деца. Имаме 2 дъщери. Надявам се и техните внуци да бъдат доволни от това, което ние сме построили. Тези къщи са доста здрави, ще издържат поне 300. Така че остава нещо след нас. Това е единственото, което така ни удовлетворява.